Повече от 50 години първа симфония на българския класик Петко Стайнов не е изпълнявана. Тя е извадена от забвение от филхармония Пионер и диригентът Христо Христов. Повече за нейния автор ще ни разкаже Калина Байрактарова. Всички изкуства, музиката е най-тясно свързана с личния и обществен живот на човека. Тези думи са на академик Петко Стайнов, един от основателите на Дружеството на българските композитори съвременна музика и едно от най-ярките и самобитни лица от второто поколение български композитори. Творчеството му е сплав от ярка мелодичност и достъпност на музикалния език. Роден е на 1 декември 1896 година в Казанлък, в семейство на индустриалец. На 6 годишна възраст случайно наранява с нощче дясното си око. По-късно заболява и лявото му и Петко Стайнов загубва зрението си. В Института за слепи в София започва да свири на флейта, цигулка и пиано. Решаващо значение за израстването му като музикант има срещата му с известния български педагог, пианист и композитор Андрей Стоянов. През 1920 година Петко продължава образованието си в Германия. Това са години на упорит труд, в които той задълбочено изучава класическото музикално наследство. Завършва Дрезденската консерватория през 1924 година и се завръща в България, в родния си град Казанлък. Стайнов основава Казанлъшкото певческо дружество. Тук написва и първото си значително произведение – инструменталната сюита Тракийски танци, посрещната с голям успех и възторг от критиката. След премиерното изпълнение на творбата в София, Добри Христов пише: «Ти осъществи един идеал, който ние не можахме да осъществим. По-късно ще разбереш какво си написал. Националната българска музика от сега започва своето съществуване». По-късно Петко Стайнов написва симфоничната поема «Легенда». Следват «Приказка и Тракия», концертната увертюра «Балкан». Музикалното наследство на Петко Стайнов обхваща два жанра – симфоничния и хоровия. Скоро, след 9 септември 1944 година, той пише първата и втората си симфонии – едни от най-ярките и представителни образци на българската музика. Хоровия жанр става основоположник на нов дял в хоровата музика – хоровата балада. Между тях се открояват «Сън сънувах», «Дебре Димо», «Ела се вие превива», баладите «Урвич», «120 души», «Конници» и други. Всички те заемат почетно място в българската хорова музика. През 1941 година за целокупната си композиторска дейност Петко Стайнов е избран за редовен член на БАН. Освен композитор, педагог, пианист, той е и виден общественик, носител на най-високи държавни отличия. Но колкото и да са важни отличията и признанието, по-важна е силата на духа и магията на творчеството. Както Пенчо Славейков пише в стихотворението си «Цисмол за Бетовен», то с пълна сила важи и за Петко Стайнов. «Сляп бил си ти, и Омир бил е сляп. В слепотата от хилядите зрещи, едничък само той е виждал ясно. Не из очите погледа излиза, а на душата и света я светих».